Къде? Откъде сте, момчета? Национал. От София? Национал. Харесва ли ви тука? Да. Да. Кое ви харесва най-много? Мача. Мача? Турнира. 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 За първи път играете? Да. Да. И ще продължите да играете? Да. А футбола... Кой ви е най-любимия футболист? Сте много хора, де? Всеки му различен. Роналдо или Меси? Меси. Роналдо! Меси. Роналдо! Меси. Последно Роналдо или Меси? Роналдо! Меси. Роналдо! Роналдо! Добре. На европейското кой сте шампион? Англия! Испания! Англия! Англия! Испания! Последно, последно. Испания ще спечеля! Испания! Испания! Добре. До година ще дойдете ли пак да играете тук? Да. Добре. Стига Лука! Е, позади Смилко, тука! Смилко, двайца! Смилко, позади бе, Смилко! Браво, деца! Браво, деца! Браво, браво! Браво! Да, чуть. Да, чуть.